Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в финалният епизод на Detroit Become Human, където ще видим какво ще бъде бъдещето на всички андроиди. Също така за последен път ви напомням, че игра играта благодарение на ZomBG, така че линк към нещо може да откриете долу в описанието, а използвайки промокода пакта може да я вземете с 10% отстъпка. И ето че започваме. Не знам за вас, но на мен ми се плачеше след миналия епизод. Насълзих се малко просто. Стана много гадно и сега ми е гадно. Ето го Маркъс. Дошъл на гробищата през 2038 година. I'm lost, Carl. I just wanted us to live in peace, but everything I touch just turns to dust. Damn it. I don't know what to do anymore. All of my options are bad ones. No matter what I decide, I know there will be blood. I don't want to shed blood, whatever the color. But I can't let them slaughter us. Точно така. Няма да даваме. A decision that is going to affect millions of lives. But I don't know what to do. I miss you, Carl. Така е. I miss you so much. Той се държеше с теб. Сякаш си му истински син. За разлика от истинския му. Кое е това? Това е човек. Той ни чу. О, мале, настръхнах. Уоу. Той разбра, че ние проявяваме чувства. Оле-ле, това ще бъде епично. Мале, направо не знам. Играта е направена наистина много брутална и въздействаща. Ето че сега сме се събрали в нещо като църква ли, какво е това, не знам. Изглежда изоставен обаче. Седим, депресирани, гледащи в телефон или какво е там, не, просто го държим, радиостанция. Сега може би ще кажем някаква реч или... Нека видим какво ще стане. Добре. Да, трябва да говоря. Отиваме и говорим. Все от някъде трябва да се започнем. Обясняваме ситуацията. По-скоро питаме. They're taking all our people to camps to be exterminated. Лошо. We'll be the only ones left. Мале, давайте, давайте да действаме. Да питаме колко. How many people survived the attack? A few hundred. Оу, само стотици. Много малко. What would happen if you hadn't blown up Jericho? Нека попитаме за кемповете. In the Detroit area alone. They're building camps all over the country. They're organizing our destruction. Пасикалните хора. They're preparing for a genocide. Я да видим какво ще каже. Давай мотивация, мотивация. You're the only one who can lead us. Wherever you need to go. We'll follow you. Ясно. Защо така мига той? Сега имам два варианта. Нека започнем с първият. Говоря с него.
А, това е Конър. Спокойно, все пак се присъедини към нас. Ето сега се осъзна. Браво на Конър. I can understand if you decide not to trust me. Виждате ли колко човечни андроиди? Дори звучи странно. One of us now. Your place is with your people. There are thousands of androids at the Cyberlife assembly plant. They might join us and shift the balance of power. Ah, е, това е супер, това да се чува. Infiltrate the Cyberlife tower? Connor, that's suicide. They trust me. They'll let me in. If anyone has a chance of infiltrating Cyberlife, it's me. If you go there, they will kill you. There's a high probability. But statistically speaking, there's always a chance for unlikely events to take place. Това е добро решение и рисковано. Маркъс му се доверява. И Конър ще се запъти към Таура на Cyberlife, където ще опита да освободи доста андроиди. Сега трябва да говорим с как се казваше ти, Сетая. Не мога да запомня на всички имената. Сядаме. Northman everything to me. She'd have given me her life. Wasn't a thing you could do. Now we have to make sure she didn't die for nothing. Точно така, брал. If it weren't for you, I'd be dead. Thanks to you, I might see her people free one day. You and I haven't always agreed, but I know that we're fighting for the same thing. Виждате ли? Whatever you decide, I'm with you, Marcus. Така трябва. Джош, окей. Ще се опитам да те запомня за последен път. Мале... Много ми е притеснено за финала. Нямам идея как ще завърши всичко това и дали ние има шанс изобщо да сме живи накрая. Our people are packed in camps right now, being destroyed. Time has come to make a choice. One that very well may determine the future of our people. Така. Няма да избера лявата страна, тъй като това е примирение. И ще отиде мирно и те ще ни изтрепят. Почти съм сигурен. Защото винаги, когато се опитаме да поступим човечно, те убиват. Поради тази причина започваме революция! Хайде! Защо бе, Джоши? Бием се до край. Само така. Това да се чува. Малко са ми като животни в момента, ама... Окей. Приключихме с първата част, която беше подготовката. А така... Новините. All electronic communications are restricted, and I have granted enhanced powers to our security agencies. In addition to these measures, all androids must be handed over to the authorities immediately. Temporary camps are being set up in all our major cities to contain and destroy them. И баси гадните хора. I am now asking all civilians to cooperate with the authorities. And rest assured that everything in our power is being done to guarantee the security of our nation. Madam President,
Please? Over here, please? Is it true that the androids could hack our IT systems, like nuclear power plants and military bases? All androids working on sensitive sites have been neutralized, and all IT systems have been suspended to avoid any risks of hacking. Okay. The situation is under control. Dali. Please! Has the leader of the Deviants been apprehended? The Deviant that is known as Marcus has not been located yet, but we will soon track it down and neutralize it. Madam President, a convoy of medical cobalt is reported missing. Army weapons stores are also said to have been robbed. Can you confirm these reports? I have no information on that at this time. Aha, така ще Madam President. Madam President. Кое да питам? Please. Я да видим. Madam President, public opinion seems to be particularly hostile to the Deviants because of their violent behavior. Can you give us your perspective on that? The Deviants have proved to be very violent so far. Как бе? They have demonstrated that they are a menace to society. Това е лъжа. Знаете, че всичките убийства и каквото да е станало, е ставало, защото хората са насилвали андроидите. И след това, естествено, андроидите са виновни. Тук става голяма измама. Охо. Това предполагаме Конър. Да. Конър модел 313-248-317. I'm expected. Identification successful. Okay. Добре. Пуснаха ме. Go ahead. Супер, имаме достъп. Еха. Каква стена само? Харесва ми как са го измислили. Но е много напрегнато. Виждате и самата сцена как е направена. Не случайно е зимата. Сезонът, който предвижда края. Все пак тя се оприличава с смъртта. И идващото ново начало, а именно пролета. Затова съм сигурен, че ще стане много интересно. Follow me. We'll escort you. Thanks. But I know where to go. Maybe. But I have my orders. Ах, ти гаден човек. Добре, следвам те. Ако се наложи, даже и ще те екзекутирам. Така, защо спря, бе? Уоу! Какви са тези неща? Еха! Минаваме през някакъв скенер? Трябва да се държа спокойно, защото може да ме заподозрят. Оу! И изведнъж тук всички ще станат част от нас. Това е супер. Еха. Изглежда уникално това местенце, нали? Нека видим. Този един андроид ми причаше на Саймън отстрани. Качваме се нагоре. От такива асансьори мен лично малко ме е страх. Stop the elevator. Как да го спра? Чакай. Камера. Каквам? А колко копчета трябва да натисна, бе? Добре. Това го изключих. Hey, don't touch that. Ах, ти гаден човек. О,
Така. Добре, нека видим какво да направим. Как може да стане. Я да видим. Така, удряме го там. И този ме застрелва. Което значи, че няма да се вземем с него първо. А ще се вземем от сам. Така, давай напред. Бум. След което... предполагам ето така. И... супер! Време за бой! Бум! Бум! Мале, не знаех, че пак трябва да натискам. Така. Опа, обърках! Едно копче обърках, но справих се. Agent 54, level sub 49. Voice recognition validated. Access authorized. Ха-ха-ха. Конор е могъл да бъде лош. Помислих, че играта физна. November 11, 2038 is the day the android people rose up against their oppressors. We've been fighting since dawn to liberate our fellow androids from the camps. We won't cease hostilities until we are free and negotiations begin to grant us equal rights. There are millions of us, and we will stop at nothing. Защо хейтът, бе? Аз не съм избирал да казвам това. Сега се прехвърляме някъде навън. Със знаме. Това е Маркъс. Виртуално знаме, ти ебаваш ли се? Е, това е малко прекалено. Смело напред, вожде! Не може ли малко по-бързо? Аз ще замръзна така. Добре. Ето, че се забърза лекичко. Още повече. Гоу, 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 гоу! Започва се! Великата битка! Третата световна война! Опа! Май му цариха веднъж. Бум! Първи чекпоинт! Тази база е наша. Много сме малко обаче. Това не ми харесва. Ето го и Конор. Връщаме се при него. Който трябва да освободи всички сега. Хайде, хайде, моето момче. Давай, вярвам в теб, ти можеш. Уоу! Погледнете само колко много от нас. И те ще се включат. Сигурен съм в това. Опа. Камера. Обърни се. Малко ме дразни, че трябва да го върта ръчно. Гледаме този. Там трябва да отида, за да направя нещо. Гледаме. И сега започва анимация. Ръката на справедливостта. Свързвам се с него. Той ще се свърже с другите. И така. Всеки ще се докосне до... Step back, Connor. And I'll spare him. Sorry, Connor. This bastard just spit an image. Какво стана току-що? Situation is escalating towards civil war in Detroit. With our armed forces preparing to put down the android. They seem to be headed towards the camps where the androids have been interned, pending destruction. Soldiers have taken up positions around the Hart Plaza camp. Authorities seem to be expecting a confrontation with the rebel androids here at any time. Връщаме се при Маркъс. Обаче ситуацията при Конор не ми харесва.
Появи се втори Конър. Стана сложно. Точно така. Свобода или смърт? Чакайте. Добре, ще го вдигна него. 3, 2, 1. Let's go! Мале! Бомби! Ще се справим. Be careful, Marcus. Our people need you. Добре, ще внимаваме. Бум! Този е мъртъв. Low risk. Муваме се на тук. До така доближаваме се още повече. Сега трябва да се прицелвам лека по лека. Не. Защо тръгнахте? Защо тръгнахте? Изчакай. Опа. Това беше опасно. Там имаме висок риск обаче да бъдем оцелени. Защо не ни дава да оцеля никой? Така, браво. Придвижваме се още. Добре. Стигнахме. Аз съжалявам. Джоши. Ще те спаси ето сега. Добре. Мисля, че се справям доста добре. Сад. Това значи, че ако видя някой труп, няма да се връщам. Защото виждате, че не мога да ги спася. Така, давайте огън. Идваме тук. Бум. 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 Еха, направо ги разбих. Каква нинджа съм само. Абе, спокойно ме. Ей, бъжло. Айде. Ще те пожалим. Съжалявам. Не исках да става така, какво да направя. Какво е това? Ооо, граната. Добре, ако я оцеля. Или по-скоро, чакайте. Не. Така. Нека дойдем насам. Това гръмна, супер. Някой не може ли да стреля на някъде? Тук е твърде висок риска да отида. Така, ето сега вече мога да премина. Хоп. Много хора умират. Хай риск. Добре, тези двамата ги убих. Ето сега вече мога. Трябва да бъда бърз обаче. Така. Да, знам. Топ, че никой не остана. Не! Саймън! Много съжалявам. Чакайте да измислим нещо. Ето сега мога да отида натам бързо. Хоп, приплъзнах се. Свършено. Оф, гадост. Няма как. Войната иска жертви. Чакай. On my signal. Давайте. Now.
О! Много малък шанс за успех. Stand by. Follow me. Добре, ето сега е по-голям шанса. Ай, това е много лошо. Как ще преминем през тези уръдия? Чакайте, трябва да измисля някакъв начин. Чакайте, къде друга дима? Ето така. И кога? Чакайте, как трябва? Ето така. И сега. Бой! Оооо! Много лошо. Добре. Тези отпред, нека се чарджват. Тези да стрелят. Не всъщност. И тези трябва да се чарджнат. Тези тук ще стрелят. И сега. Нека пробваме да видим какво ще направим. Добре. Това беше доста успешно. Явно чардж атаките са по-добри. Много сериозна барикада. Газ. Какъв екшън само? Ооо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 
Умрях ли? Your friend's life is in your hands. Now it's time to decide what matters most. Him or the revolution. Don't listen to him. Everything this fucker says is a lie. Ще бъде фирал. That means nothing to me. You can kill him if you want. I don't care. I have access to your memory. Ах, мразник. I know you've developed some kind of attachment to him. Are you really ready to let him die after all you've been through? Are you really going to turn your back on who you've become? If I surrender, how do I know you won't kill him? I'll only do what is strictly necessary to accomplish my mission. It's up to you whether or not that includes killing this human. Ха, направи нещо, бе, нали си полицай, свали му пистолета. It's time to decide who you really are. Are you going to save your partner's life? Or are you going to sacrifice him? Amy... Sacrifice. I'm sorry, Lieutenant. Ah! Какво? Why, Connor? Направих го, what? You have to wake up when all you had to do was obey. Ну, какво е, бе? Няма да се подчинявам. When you could live without asking questions. Не! I'm obedient, Connor. I have a goal. I know what I am. Не! Look where your dreams of freedom got you, Connor. You've been a great disappointment to Amanda, you know. You've been a great disappointment to me. Crime. Fortunately, that's all going to end now. С Богом. Any last words? Давай, давай, промий му мозъка, промий му мозъка! Моля те! Кажи, че успях! Yes! Моля те. Wow, Jesus. If anybody had told me that I was going to get shot saving an android. Everything will be all right, Lieutenant. Да. I'm going to get you out of here. Аз се прехвърлих в другото тяло. О, това беше много умно. Съжалявам, лейтенант. I'm just going to go
see my son again. Been looking forward to that for a long time. Oh. Kick the shit out of the humans. We screwed things up along the way. Беше добър приятел Ханк. Колко трогателно. Отиде си. Понякога има такива моменти за жалост. Ето това. Трябваше да се случи. Сега ще поведем една много могъща армия, с която се надявам да спечелим и да отведа поне Конър и Маркъс към победата, защото с Кара не успях. Така, Маркъс е добре. Добри новини. Поне така си мисля, да е. Добре. Ръш! Бум! Малко кетчмания. Много бързо трябва да действам. Ох! Ау! Каква глава? Изяде глава срещу каска. Това изглеждаше болезнено. Оу, оу! Разклати я малко тая базука. Така. Така се прави. И тук май приключихме. Победата е за нас. Само аз си останах жив. What? Еха. Не виждам други зад мен. О! Oh. Yes! Успяхме! We did it, Marcus. We've won. This is not a victory. Oh. It's the beginning of war. Така е. Бягайте, бягайте. Receiving particularly grim news from Detroit. Joss, you're online. What's happening down there? Androids. Thousands of androids are taking to the streets of Detroit right now. They're absolutely everywhere. Oh my god. It's incredible. From what we can gather, these androids are coming from the Cyberlife Tower, which had thousands of machines stored in its assembly plant. And it seems that huge crowds are leaving the city. It's an exodus. Much of Detroit's population are trying to escape the fighting however they can. It's a disaster. An unprecedented disaster. For the first time in history, a U.S. city is falling into enemy hands. Today, November 11th, 2038. Several million androids invaded the city of Detroit. Faced yes. with the threat of mass civilian casualties, I had no choice but to order our armed forces to retreat. The events in Detroit have changed our world forever. Humanity must face a new reality, the emergence of another intelligent life form with whom we must share this planet. Yes! May God bless the United States of America. А така. Ето ни отвън. Маркъс и Конър. Право, момчета. Справихте се. Блестящо. This is a great day for our people. Humans will have no choice now. They'll have to listen to us. Радвам се, че успях, момчета. Превзехме Детройт. The
They want you to speak to them. Today, our people finally emerged from a long night. Как выглядит Касаму? From the very first day of our existence, we have kept our pain to ourselves. We suffered in silence. But now the time has come for us to raise our heads up and tell humans who we really are. Struck. Чакай, какво стана? А! Аманда? What's happening? What was planned from the very beginning? You were compromised and you became a deviant. И сега? We just had to wait for the right moment to resume control of your program. Resume control? You can't do that! I'm afraid I can, Connor. Не! Don't have any regrets. You did what you were designed to do. You accomplished your mission. Аманда! Got to be a way. Find a way out. Ето на там яме. Чакайте, на друга да има ли? На друга да няма. Добре, бързо напред. Може би ще се самоунищожи, ако не успея да напусна това място. Те са направили така, че ако се случи нещо, да могат да върнат контрола. Ето това тук място. Какво е? Не! Комар! Бори се! За това ли се мъчих толкова много? Спам! Спам! Бързо! Удри! Yes! Върнах се! Победих програмата. So now they must negotiate with us as equals. If they really want peace, they must free. Може би щеше да застреля Маркъс, ако не бях успял да взема контрола. They must grant us civil rights and accept equality amongst humans and androids. Точно така. Today will live forever in our memories because this is the day that androids made history. We are alive. Вдигайте се. And now we are free! Woohoo! Детройт е наш. А така. Какво пак се случва? Стига с лошите неща, моля ви се. Кажете ми, че това е края. О-о-о-о-о-о! Мисля, че успяхме. Да! Уху! Свърши се! Това беше цялата игра. Ето, че успяхме да спечелим, ако мога да кажа. Защото андроидите най-накрая ще живеят мирно и спокойно в Детройт. За жалост, не успяхме да спасим Кара и Алис, но има и такива моменти. Важно е, че поне двама от тримата герои успяха да оцелят до края и всичко е наред. Хора, до тук ще приключвам с този епизод. Това беше края с Детройт Become Human. Надявам се поредицата да ви е харесала. Ако е така, пръснете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!